Здравейте хора, аз съм Минифилс и днес ще си отворим някакви награди. Първо Division Rival ще си вземем пакетите. Най-вероятно няма Prime Base Icon. Да не ги прокусувам. Или то по-точно Icon Pick Mid Prime. Няма да можем. Да направим се. Чакай си взема наградите от Food Champions. Може по другото ми си ги взема. Няма се за нещо така. За нещо така. Супер. То просто го раздава на лягане. Стана ни лягане. То с гадният паш. Но няма значение. Той сега имаме си отворим тъпите пакети. Защото... Как да кажа... Не тъй надежда за какво иде. Гол 2 сме между другото. Това го видяхме. Бяхме 17-3. Правихме сме с победи. Правихме 4 загуби и си казах какво ще получавам игра. Така че ще им тази седмица какво ще бъде. Може би ще си стримам мачовете, сега като съм с по-нов компютър ми е малко по... Какво ми е добре, по-добра възможност имам. Тук имаме драфт токен. Супер. Напално сме на плюс. Тъй като ще вземе... Понеширам и драфт, да е 15 000 един драфт. С тях 15 000, аз обичам игра драфтове. Тук е някакъв умрял борд. Ма някакъв умрял борд, казвам само. Аз го скипна. Казвам умрял борд, значи умрял борд. Но не знам, що го фърлих долу. Това ще го дигна. Ще ми трябва всички видове тапаци. За да правим пакове, за да спираме да направим Icon Pickane, което мога да кеде мидъл или прайм, което е пълен траш. Поне за мен ще бъде, мога да го гарантирам, ще е траш. Това ще е пак някакъв умрял борд. Cancelo? Не, Ferreira. Да беше Cancelo. Кръсто мен не. Ферея мисля, че повърши, да, и Фернандиньо, защото мисля, че към се беше 84 случая. Антари Шадово, Младово, не знам си какво, Хейтън, Митън, да, да. И ми се занимава да гледам. Но останах 4 пака, хора. И до вечера ни ще дойде маркето и след това ще си ги изпраскам за някакво пако и евентуално ще си... Това е това някакъв тъборд. Бразилия, ФЦБ, тяло си 8-5, а не Маркинус 8-5, добре, 8-5 Маркинус, супер. Тяло си е в час и ми бъде тази скид гости гора, но няма значи. Важното е да говорим на гости. Не се защо занимава да продавам, да се мъчат пранки, пари, тук. И ако иска да ми даде, играта е свободна, аз съм открит. Да. Много някакъв тъпор ще бъде. Ха. Тогава поне информ, да. Но ще е нисък информ 8-1. А нитрат информи, знаете за иконата, аз нямам високи информи. Съответно, за първен път не получавам високи информи. Но този информ, в принцип, може да го продадем. Или да го пикселнем, всъщност трябва да ви е пари. И по-нататък да си вземем някакъв по-голям маняк. Не знам, е това ли 12 каня. Да го пуснем на 11. Пак поне ще го пикселнем, пак ще си вземем достатъчно пари. Това тут има и това, което съм трейдъл. Силно се надявам да ми даде нещо. Ма силно. Вот. Това не беше информ, да я. Зиеч. Ни. Няма да има икон.
Plus за 8,8 така. Така, търси неща. Също така. Естествено, аз по принцип ще нямам карти и те ще бъдат съответно. Тези тримат ловци. Просто ще идея да си направя пак, защото не искам да губа карти. Плерби по-точно. Така, малко да си играете на фаворит, защото много по-лесно ще идват в. Побуждате ли сте фейзбук, да си го правите. Тъй, правилно, тъй. Тондаровър. Тондаровър. Тондаровър мисля, че бяхме. Служим този тупак. И този тупак. Всъщност говори този тупак. И са редиме. И така. Защо търсиме от неизвестни пара за това. Но не може да. Окей. Само част трябва да го отворя, мисля, че вече ще отнема първо пака. Съответно извадихме, да вижда за 73. Да има там. Не, не трябва. Все пак е 83, но. Доста е нъфното. Без вокал. Трябва се и не смакат гледам. Ще затворя очите. Няма, няма. Отварям се. Поне е борт. Ти жалкия локал, хора на бора на гора. И нищо, че сега какво да правиш. Какво ми намрави? The best, намрави. Ве, какво става? 8-6 и само 8-2. Добре, дай 8-4, 1-2, 8-4, някакво 8-3 там да развъртиме нещата. Само гледах по статици, ще са ми тези 100% са трейдъл съм. Иначе няма карта, за съжаление, аз се прецаках малко по-така културно. И вечер ще направим маркето и ще видим какво ставям и така. Кой бяхте? Ти беше един, дарова. Комис беше другия. Това е така нещо друго. Ей, аз ще съм тук на див. Тебе ти имаше нещо, така че. Виж. Пици. Така. Сета. Най-вероятно обърках един. Почти съм лайн кепа. Кепа 100% не е кепа. Но няма значение. Thank you.
И сега. Това има икона. Не мога да икона. А, целия съм я. Добре, не си. Ти да видиш. Иди, ти, ай. 500 пика да направя само това ще. Еми добре, това бяха наградите, които бяха супер интересни. Надявам се, не сте се изкефили на видеото. Може да сложите спокойно палче надолу, защото наградите бяха пълен булшит. Това ще си видим, когато си видим пак. Ще направим и драфче за пакетчета. Благодаря, че гледате това видео, ако сте го гледали до края. Дайте един жалък субскрайб, да ме подкрепите. Защото това беше много жалко видео. Най-жалката награди е в това си мини от най-славите награди тази година изобщо. Говорим за FIFA 21, не става. И така, благодаря, че гледате.